И здравейте, скъпи приятели! Днес ще отваряме тази количка Fiat Panda. Аз не съм я отворил, за да я отворя специално на видео пред вас. И нека да започваме. Гледам винаги така да отварям, че колкото се може повече да запазя от опаковката, защото някои колички вече са много редки и просто ги няма никъде. Много са търсени тези колички. Следващия брой ще е Москвич. Ако искате видео за него, може да пишете коментар и ще направя видео за него. Така. Нека да продължим. Не е много лесно, така че трябва да бъда внимателен, за да не повредя количката, защото нямам втора, имам само една. Ако искате да видите моята колекция от колички, ако това видео стигне 5 харесвания, ще ви покажа моята колекция от абсолютно всички колички. Това е, мисля, че е 14 брой и ги имам всичките до този брой. Ако искате да ми видите колекцията, ако това видео събере 5 харесвания, ще направя специално видео за всяка една количка и ще ви я покажа. Така. Ето я Fiat Panda-та. Тя е легендарен автомобил. Ето я как изглежда отпред. Също тя всяка една количка идва с списание. Сега ще ви покажа и него. Ето списанието. Fiat Panda, 14 брой. Количката не изглежда точно така, както изглежда на списанието. Ето какво представлява то с характеристики на колата. И ако ви е харесал видеото, може да го харесате или да не го харесате. Ако стигнем 5 лайка, пак казвам, ще ви покажа цялата ми колекция. Също, ако искате още такива видеа, пишете в коментарите и ще направим. Чао!